следващите минути ще ви пренесем в Родопите, за да ви срещнем с едно от най-талантливите деца на България. Кой е той, Краси? Добро утро! Добро утро! Ще започнем от по-далече този път, Марти. Всички ние, всички родители с малки деца ще ме разберат веднага, като им кажа как и като им припомня как в опита си да направим от нашите деца малки геничета. Ние ги пращаме на школи, частни учители, частни училища, всичко даваме. Но понякога, само понякога, талантът няма нужда от такава огромна подкрепа от страна на родителите. Следващият ми герой е точно такова момче, което е от едно много красиво село, но много отдалечено от големите градове. И от центрове, които се възприемат като IT. Да, много е далече от школите, много е далече от частните учители. Родителите му нямат нищо общо с това, което той прави. И въпреки това, това момче, Ради, малкия Ради от село Барутин, успява сам хваща компютъра и сам се превръща в един малък IT, който печели и награда на една много голяма награда, с която сега ще видят зрителите, и който сам върви към върха. Неговата история е толкова впечатляваща, че хората в България го сравняват с Стив Джобс, с Бил Гейтс. Между другото, отварям скоба да кажа, че ако беше жив, Стив Джобс щеше да има рожден ден в понеделник, но това е абсолютно случайно съвпадение. Именно Стив Джобс казва така, извадила съм си мисълта, защото много ми хареса. Искам да оставя ехо във вселената след себе си. Любопитно ми е Ради за какво мечтае. Той едва на 14 вече е достигнал върха. Големи са му мечтите. Той иска да създаде голяма компания, IT компания, за много служители. Общо взето иска да върви по стъпките на Стив Джобс, защото той самия знае, че вече го сравняват, което е доста така, нали, голямо предизвикателство е това да те сравняват с толкова велик човек. И стимул, но мисля, че от това, което виждам, което е свършил до сега за 14 години, не забравя, за 14 години, мисля, че той има всички предпоставки да свърши за това, което обещава, че ще направи. Ами да видим. Ради по пътя на великите. Ради от цел Барутин. Да. Благодаря ти, Краси. Добър ден! Здравейте! Здравейте! Уважаеми зрители, представям ви семейство Чулакови. И героят на семейството и на моят разказ, Радостин Чулаков. Здрасти! Радо беше обявен за българския Стив Джобс, което звучи уникално задължаващо. Защото я нарекаха така, Радо? Ами, може би, защото от доста време вече програмирам, имам някои проекти, известни постижения и се надявам някой ден наистина да стигна успехите на Стив Джобс. На колко си години? На 14. О, значи ти имаш наистина доста път до това да го стигне Стив Джобс. Ами да. Нека да минем и към твоите родители. Като чухте за първи път, че вашия син може да бъде новия Стив Джобс, какво си помислихте? Как се почувствахте? Ами, уникално. Нека да кажем къде се намираме сега, къде ни посрещате. Значи в родопското село Барутин. Много далече от... Центъра на България. Само че Ради, само усилията на родителите няма да стигнат. Всичко си зависи от теб. Ами да, надали става лесно, но с усилия и желание. Имаш и интернет тук всъщност, да? О, да, разбира се. Всъщност интернет тук е достатъчно добър, че да ми върши работа. В Барутин има достатъчно добър интернет за български Стив Джобс. Да, така да го кажем. Искам тогава да ми покажеш къде работиш, къде е лабораторията, където се създава твоите проекти. Ами, нека... Да ходим, да. Заповядай. Заповядай дома, а да ти покажа къде работя. Благодаря. Това ли е твоето кътче тук, работно кътче? Да, това е едно от местата, на които си работя по проектите. Сядай сега да ми покажеш тук тогава. Последният ми проект, мобилното приложение AnyGo, с което хората да могат да проследяват как се справят с различни задачки и цели. Идеята ми дойде през лятото. Прекалявах малко с сладкото и шоколада с тези неща
И после реших, че мога да го програмирам това, нали, да направя приложение, в което реално да си записвам тези неща. А как ще ме спре приложението да ям шоколади? Въвеждам, че съм прекалил. Ям по шоколад на ден. Ще започна да ти изпраща някакви съобщения. Спри да ядеш това шоколад. Така ли? Това е много, да. Ага. Е, дали ще го послушаш си, е твоя... Но то да, ме известява. Но то ще те известява. През телефона. Да. Добре, Ради, много ми е интересно как се почувства, когато те обявиха за българския Стив Джобс. Това беше едно доста голямо признание за нещата, които правя. И се надявам да успявам да защитя прозвището Стив Джобс и да го надмина някой ден. Ти познаваш ли неговата история, когато прочете, че ти си български Стив Джобс? О, да, аз съм се вдъхновявал от хора като него. А не се ли притесни, че са изведнъж всички ще почнат да говорят за теб? Ти май не си от момчета, които чак толкова обича известността. Надявам се известността да не ми пречи. Ще се опитвам основно да продължавам да правя нещата, които правя с програмирането и училището. Не мисля, че е нужно някакво специално отношение. Дай да поговорим какво си успял до сега, за да те нарекат по този начин. Награди съм спечелил, например, през 2018-та. Попаднах на една инициатива за финансиране от Google и реших да се включа с две приложения забавни. И така спечелих финансирането тогава от $2400 в ваучери. Също ти на колко години хвана компютъра? Леля ми имаше компютър, на който тя ми даваше да рисувам някакви неща. Аз съм бил сигурно още в детската градина, но пък в семейството тогава нямахме лаптоп. В началото, когато започнах с програмирането, беше вече около трети клас. И тогава видях, нали, работата на Леля ми и нейния съпруг, които са програмисти. Стана ми някакво такова интересно като магия, как те, нали, пишат някакъв код и текст и той се превръща после в приложения, уебсайтове. Може ли цифрите да бъдат магия? Е, кодът и цифрите реално могат да бъдат магия, когато се получи някакъв интересен проект и интересен продукт. Когато има магиосник зад компютъра. Да, когато има магиосник зад компютъра. И аз тогава започвам сам да си търся в интернет различни статии, видеа и неща. И в началото беше доста трудно, тъй като не разбирах много от нещата. Цели вечери съм стоял късно да направя нещо, да заработи така, както аз искам да заработи. Например, измислям си уебсайт, в който ще пише за планети и космоса, тъй като тогава това ми беше интересно, все още ми е интересно. И почна така от планета на планета да превземаш космоса, така ли? Да, превзехме космоса лека по лека, интернет космоса. Взимат ли те на сериозно? Или си мислиш, че някакво дете си играе на програмист? Доста често, когато общувам с други програмисти, не се стига до въпрос с възрастта ми, за да може да ме вземат насериозно. Имаше едно друго интересно състезание, организирано от една американска компания. И там проекта, който направих, трябваше да се състезава с разработки на професионални програмисти. Чак след като спечелих състезанието и се стигна и до въпроса за моята възраст, бяха доста учудени от това как проекта на едно 13-годишно момче е спечелил техния конкурс. Каква беше наградата пък там? $1000 кеш. Какво си купи? Ами с родителите ми решихме да ги запазим. Бели пари за чернини, така ли? Да, бели пари за чернини. Семейство Чулакови. И по-скоро Стефане и ти, Лозане. Защо взехте парите на детето? Не сме ги прибрали, те си му стоят за обучението, сметка, да си има за черни дни. И сега, каквото спечели от тук нататък до 18 годишния, всичко ли ще отива там? Там сметката, да. За... Кой му даде тоя програмистки там? Ние нямаме такива. Не знаем. Ние не сме програмисти, не сме учители. Разфасоване на дървен материал, на банзик аз работя. Да, но пък аз съм шивачка. Шивачка? Да. Когато дойде при вас и каза, мамо, направих първата си програма, вие повярвахте ли му, че наистина го прави? Що той тогава е бил още по-маничък? Да, той беше много маничък и, нали, започна да прави тамка програми и аз много
обичах да наблюдавам какво точно прави. И му понякога... А ти нищо не разбираш? Аз нищо не разбирам, а да, от програмиране нищо черен не разбирам. Черен екран, кодове. Да. И какво да разбира? Манички сумички, в кавички, запетайки, неща. Много пъти му гърмяха програмите и той така се ядосваше. Проба грешка, проба грешка и така. Кога си помислихте, че той наистина може да успее? Това Ради ми го доказа именно с печелването на тази награда, която е от $1000. И първата е Google, когато признание ваучери. Да. Да, защото той в това състезание участваше, нали, с професионални програмисти, не с ученици, да, не с деца на неговата възраст. И той, нали, така каза, мамо, аз сега ще участвам в едно състезание. Хем го подкрепя, хем искам и да не се разочарова много, ако не успее. И когато той пребори конкуренцията, тогава вече бяхме 100% сигурни, че това е неговия път. Вече може нещо. И наистина може да достигне до високо ниво. Тогава изпълни ли ви се сърцето с гордост? Да, много. При всички награди, когато чакахме Google Home-чето да дойде, когато го отворихме, беше много велико и той също много се радваше. А как видя, че различеното стана? Еми, от малък. Много лесно се научи да чете, много лесно се научи да смята, много бързо на ум. И така още в детската градина обичаше да смята много задачки с коби до 1000. Другите деца още пишеха ченгелчета, цифрички, а той вече ги смята. Бързо научи таблицата. Така, имаше разбинтено такова въображение, измисляше си, вика сега от тук ще прекопа един тунел до дядо. Той живее там в другата махала. И вечерта вие кога сте заети, аз набързо пристанея, отивам до тях, няма нужда, нали, вие да идвате с мене. В някакъв момент не се ли притеснихте, че този талант няма да успее да се развие, защото сте в село Барутин? А не сте в София, където може да го заведеш в школата. Има 1000 школи в този квартал. Ние сме се съмнявали в него, защото когато човек има желание, има начини. Особено сега в интернет може да станеш супер програмист. Какъвто поискаш. Не се притесняваме от това, че сме от село. Той резултатите на Ради показва това. Макар че сме от село, не е учил в град, нали, в специално училище, той тия неща самичък си ги е научил. Какво сте готови да му дадете, за да успее? Всичко, което имаме. Даваме всичко и ни от всичко, което имаме. Което ни е по силите, помагаме, да, на двамата. Ради, аз ги питах вашите, сега ще питам и теб. Някога притискали ли са те малките пропорции на това село? Никога не са ме притеснявали малките пропорции, както казваш, на селото. През интернет има неограничени уроци и неща, от които мога да се възползвам. И селото никога не е било... проблем. Да, не е било лимит за програмирането ми и останалите неща. Сега къде учиш? Сега уча в Пловдив, в математическата гимназия. Естествено, те приеха без проблем, да, така ли? Нямаше проблем с... Абсолютно никакъв проблем нямаше. И се радвам, че съм в едно от най-добрите училища на България. Вашите казаха, че ти от малък си правиш планове. Дори когато си планирал да прокопаеш тунел и да стигнеш до дядо ти. Какъв е планът ти за живота от тук нататък? За бъдещето искам да си създам софтуерна компания, в която да си продължавам с реализацията на идеите и проектите. Преди това си остава и въпроса, нали, с образованието. Често ме питат в България ли ще искаш да останеш или някъде друга да ще се опиташ да се реализираш. Би било прекрасно, ако успееш с реализацията в България и да покажеш, че не е нужно да си на Силициевата долина, за да си успешен. Всъщност чувстваш се като момче, което се отличава от останалите момчета и момичета на твоята възраст? Понякога се чувствам така, защото и сред връстниците си нямам чак толкова, нали, приятели, които да се занимават с подобни неща. И да печелят награди да на Google. Да печелят подобни награди, да. Понякога се чувствам като черната овца на стадото. Да. Но пък това не винаги е лошо. Няма да съм типичният стереотип за програмист, който... Сухарчето. Сухарчето пред компютър. Държиш и на тия неща. Държиш и да си добре облечен, да изглеждаш добре, да те харесат момичетата. Не мисля, че това е най-важното нещо за... Визията
А ти сега си на 14, сега трябва да ти е най-важното. А това до сега не е било най-важното и съм така настроен, че надали ще, някога ще е най-важното за мен. Изобщо важното. Старая се просто да съм добър като, и като отношение, и като постъпки. И това мисля, че е важното, да хората да са добри, а не да обличат най-добрите дрехи и такива неща. Не си твърде сериозен за възрастта си? А? Понякога го чувствам, че съм твърде сериозен за възрастта си. Това не е ли трудно? Да си твърде пораснал за възрастта си. Вместо да си на 14 да се вълнуваш тия неща, дето се вълнуваш, ти учиш планети, коя подред е Земята от Слънцето? Не, трета. Въпреки, че може би изглеждам на моменти скучен за възрастта си, все пак за мен така го чувствам, че ми е добре. Възможно ли пък в някакъв момент да се почувстваш самотен? Случвало се всъщност да съм самотен сред компания от връстници. Mm-hmm. И не е най-прекрасното чувство, но пък го преживявам. Преживяваш? Да, преживявам се. В името на какво? Може би на потенциалния бъдещ успех. Пожелавам ти и след така ти върват. Да ти върват нещата. Ами, ради.